Я пак! Я пак по-су! Слава Ботев! Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмете, господин заместник кмет, господин районен кмет, почитаемо ръководство на футболен клуб Ботев Пловдив, скъпи наши футболисти и треньори от всички формации на отбора, безценни наши сестри и братя, вярващи, красиви и борбени ботевисти, честит 101-и рожден ден на най-стария български футболен клуб, не случайно е основан в нашия безценен град, носи всички традиции, впил е от недрата на тази земя всички сокове. За информация ви напомням, клубът е създаден в една от класните стаи на сегашната хуманитарна гимназия. Тогава знаменитата гимназия, първа мъжка гимназия Александър Батенберг I, от ученици на първа мъжка гимназия и на френския колеж Свети Августин, при участието на студенти, на финансисти и, разбира се, на занаятчии. Клубът е преминал през много превратности, не е сега момента да ги напомниме. Балканска междусъюзническа война, Първа световна война, Втората война, две безумни смени на името на нашия велик патрон, но поне с 4 свои поколения футболисти и техните футболни педагози Ботев е диктувал модата по терените в България. Ботев е първият футболен клуб, който превърна футбола в изкуство, и това е нашата огромна гордост. Почти завършвайки, ще ви цитирам думите на нашия патрон. Аз съм весел и сърцето ми е радостно без граница,
когато си наумя, че моята молитва се сбъдва. Това е цитат от неговото последно писмо, написано на палубата на Радецки. Съвсем не случайно нашите молитви една по една започнаха да се сбъдват. Няма друга футболна публика в България, която да поеме съдбата на отбора в свои ръце преди 3 години. Да получим прекрасно ръководство, да получим най-добрия и най-успешния български бизнесмен като мажоритарен собственик и точно на този ден ще присъстваме на подписването на концесионния договор, с който община Пловдив предоставя нашия любим стадион под управлението. Моля, уважаеми господин Пете, моля и господин изпълнителният директор, господин Палински, да подпишем тези документи. Да благодарим на Общинския съвет, да благодарим и на нашия кмет, на когото предоставям думата. Да, уважаем господин областен управител, уважаеми кметове, футболисти, треньори, ръководство, фенове на Ботев, уважаеми господин Палийски. Изключително съм щастлив точно днес в навечерието на 101-та годишнина, 101-я рожден ден на футболен клуб Ботев Пловдив, вие да получите възможно най-добрия подарък, който е възможно да бъде направен днес. Защото по една ирония на съдбата, най-стария футболен клуб в България нямаше... не беше собственик на собствения си стадион. Помним 2010 година, когато община Пловдив успя след дълги спорове с държавата да придобие стадион и бяхме тук заедно с премиера Борисов да връчим ключа на стадиона. Но днес е деня, в който вече футболен клуб Ботев Пловдив е официален собственик на стадиона и вече имаме дългосрочен договор. Който ще даде възможност на ръководството на собственика на футболния клуб да направи необходимите инвестиции и да се случи това, което всички ние очакваме, именно Пловдив да има един от най-хубавите стадиони в България. Успех! Изпълнителният директор на Ботев, започнах да заеквам от вълнение, простете ми, господин Ангел Палийски. Добър вечер на всички. Заместник, който е областен управител, и на всички верни привърженици на Ботев. Изключително сме щастливи цялото ръководство, че един дългомесечен труд ние успяхме да превърнем в реалност и никой преди една година не вярваше, че само в рамките на една година ние ще успеем да вземем и двата стадиона. И Коматево, и стадион Ботев. Това вече е факт. Всичко е в вашите ръце. И се надявам с 101 годишната от създаването на нашия клуб, тази 101 годишна
нека това бъде новия век на Ботев и нека това бъде златния век за Ботев. Още веднъж благодарности. Господ да ни пази, Господ да помага. На няколко пъти съм ви призовавал всички заедно да рецитираме нашия велик патрон с най-известното му четиристишие. Имате вече тренинг, не говоря за вашите огнени сърца и души. Така че, моля ви, много спокойно, много бавно и тържествено всички да произнесем като клетва и като прелюдия към бъдещи успехи на нашия любим отбор, великото четиристишие. Настане вечер, по-смело моля ви. Вечер настане. Готови ли сме? Айди, тръгваме с Бога напред. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър пове, Балканът пее, хайдушка песен. Дължен съм да ви прочита и едно приветствие, което получихме току-що от авиобаза граф Игнатиево. Търся светлинка и ще си я намеря. До президента на професионален футболен клуб Ботев Пловдив, господин Юли Попов. Уважаеми господин Попов, от името на командването на авиобаза граф Игнатиево и от свое име поздравявам вас, цялото ръководство на клуба, футболистите и ветераните с първата годишнина от новото столетие на футболен клуб Ботев Пловдив. През своята вековна история отборът е превъзмогвал кризи и е устоявал на трудностите на живота. Търси светлинка, ще ми извините. Винаги е успявал да съхрани най-ценното. Любовта на привържениците и усещането за силен тим, въплащение на борбен дух, спортна чест, страст, дисциплина и мотивация за успех. Днес цялата спортна общественост вярва в желанието на ръководството за превръщането на ПФК Ботев в отбор от победители и в възможностите на футболистите да го наложат като такъв. В навечерието на годишната доказахте именно това. И сега всички привърженици празнуват на крилете на мечтите победата ви над Левски. Желая на вас, на цялото клубно ръководство и отбора, здраве, късмет и бъдещи спортни успехи. Честит празник, командир на военно формирование 28000, бригаден генерал Цанко Стойков.